Какво става, хора? Аз съм Мастер Панда 5. Знам, че това е първото ми видео и не е интересно да не започвам с игра, обаче, хора, това е първия ми клип за канала. Сега аз бих ви попитал кои игри ми предлагате да започна да играя. Обаче от безплатните, защото аз нямам точки, за да си купя игри. Сега, да, магазинът ми, обаче игрите. Кажете ми от безплатните игри, кажете ми някоя яка игра или от някакъв сайт, като Steam, някакъв сайт, някаква яка игра ми кажете. Просто аз ви питам, вие ако искате ми отговаряйте. Team Fortress 2 и Dota са много интересни, обаче ми е омръзнал от тях. Така, кажете ми, и от Paladins ми е омръзнало. Играл съм тези трите много време. Кажете ми някоя яка игра. Добре, аз само това исках да ви питам. Кажете ми от някой сайт или от Steam да играя някоя яка игра. Само да е за Windows 10, защото е моя Windows 10 Pro. И компютъра ми не е от най-силните, затова да. Ако искате да не пропускате клип от този канал, харесвайте клиповете ми, коментирайте от започването ми и се абонирайте за мен, Мастер Панда 5. Чао!